Какво правиш, бе? Нищо. Аз и сега се знам къде. Какво? Какво стана? Стане? Кой спря с Юрай, човек? Абе, Майкъл. Сега кой спрем? Бой, човек, заседнахме. Абе, Майкъл. Бой, заседнахме, човек. Абе, Майкъл. Дай да ползвам. Яре, какво стана? Бой, човек, прави се. И права е, дай гипе луд. Голята кучки. Горе, кучки. Къмо? Човек. Още будяване. Бой, за малко. Едва се отерах, че. Бой, ай, после... Факинг. Че, Сеньо. Дай, Сеньо, чекче. Това е наш... тук не чупихме тая пиека ли, мане? Да, бе. Аха. Манешко. Човек, повече не бягам така, човек. И аз. Бахче. За малко щяха на фанат. За малко. Бай, каква е путката, бе? Абе, би, майка. Чугата. Искам да те чу. Добре, човек. Че ти пръсна гъза. Този пъсък. Че да я дочупим. Ой, манек. Вътре, сухо. Че. Шон Майкълс, манек. Шон Майкълс, ей сега гледай. То са човек дигина, бе. Ей, това е зачупена пейка. Ей, това е. Не е ли маняк? Това е маняк. Мой само мене. Това е човек, гледай. Слушай ми се. Да. Киткат, мискат. Несле. Несле, кое? Май твое, мое Несле. Кое Несле, кое? Ай, вземи един Несле. Но, браво, ай. Ай, виж матката там. Къде, бе? Ей, майки. Къде е маняк? Оу, е. Дума, много вредно. Кое кажеш? Пила е много зле. Това е... Вака е. Купим нещо сладичко. Да виж това, кажи. О, е, киткат. Така. Да, чуй. Помниш? О, е, милка. Да. О, това са печени пасъци. Много обичам аз. Печени пасъци. Ние сме малките пасъци. О, е. Правих че... А тук камен са няма, Да, сериозно. Чудо. Тук ли си го тези, маняк? Пусни. Шоф, маняк. Вече, тежка по малко китка. О, е. Само бе, китката нещо. Да, бе. Да. Аз имам китка. Много вкусно. Много вкусно. Много вкусно. Право си го ближи газа. Я да, Искаш ли? Много искаш. Но искаш да се оближ газа. Много вкусно си оближ. Да си оближ. Да си оближ ти кучки. Фунда. Fucking. Fuck the bitch. Fucking.
Ничего. Не кажется, что.